Днес ще приготвя вкусен гювеч, царя на трапезата. Пръстите си да оближеш. Събрал в себе си апетитния мирис на чушка, бамя, зелен фасул, лук, чесън, домат и какво ли още не. Нарязах си доматите на полумесеца и ги сложих на котлона да се варят докато умекнат. Блиндирах. След това отстраних семената и люспите и сложих пак да се сгъстява доматито. Ревизирах си градината, откъснах зеления боб, проверих и бамята. При мен много не се застоява, но гледах да има за всеки буркан поне по една бамя или две най-много. Много полезен зеленчук. Любимия ми пътладжан ми напълни душичката. Аз да се похваля с него, затова ви го показвам. Доматите съм ги обрала предварително, защото казаха, че ще се разваля времето и не исках да се компрометират от дъжд. Не мога да им се нагледам, толкова са красиви. Посях си ги и ги отгледах с много любов. Докато си изварявам доматито, си почиствам зеления боб и го подготвям в уреда за готвене на пара. Всички зеленчуци последователно ще ги мина през него, за да отключат ароматите си зеленчуците и да стане вкусен гювеч. Сложих си първо зеления фасул, бамята и чушката бамя, която е люта, да се задушават около 10-15 минути. Нарязах лука на полумесеци, пътладжана на купчета, пипера на шайбички и последователно едно след друго минах зеленчуците. Освен сгъстения доматен сос ще използвам домати чери разноцветни, домати рома и едно домати лимон да има цвят. Нарязах дръжки от целина, чесън. Когато си подготвих всички зеленчуци и измих бурканите, не съм ги стерилизирала, защото след това ще варя гювеча. Започнах най-приятната работа – подреждането на гювеча в бурканите. За да е красиво, не смесвам зеленчуците, а ги подреждам, да е като цветна палитра, като картина, красива. Да радва окото, да носи наслада за душата. На зима, като го сложа в глинен гювеч с картофки и с някакво месце с кокалче, да ахнем всичките от прелестта му. Приготвените на пара зеленчуци стават много вкусни, отпускат ароматите си, сладостта си, не са като сварените. Може да се консумира и така направо отваряш си буркана, слагаш малко лук и малко зехтинче, ядеш и се наслаждаваш. И продължавам. Бамя, зелен боб, чушка люта, чушки на шайби, пътладжан, черита, рома доматенце, една равна лъжица сол и запълвам празното пространство с доматения сос. Запечатвам да чака варене. Не е задължително зеленчуците да са приготвени предварително на пара. Всичко може да е в суров вид. Пак се получава вкусен гювеч. Едно време така сме го правили с свекърва ми. Това вече с задушени на пара е моя прочит, който е много вкусен. Приготвената така зимнина спестява доста време в забързаното ежедневие. Тъй като всеки един от зеленчуците изисква различно технологично време за варене, аз реших да варя 90 минути. След като заври водата, да ви е сладко, приятели.